Здравейте и добре дошли в моя канал. Не съм качвала от много време и пак, както предишните няколко пъти, ще се опитам да започна да качвам отново редовно. Не качвах известно време, защото учех и реших да направя едно клипче днес. И вчера пуснах едно клипче в TikTok и попитах какво ви се гледа, какво би било интересно, и за моя огромна изненада имаше коментари, в които пише, че би било интересно да чуете нещо за това, което уча. Може би някои от вас знаят, може би други не знаят. Уча медицина и реших да направя такъв клип. От доста време исках да направя нещо подобно, просто не знаех дали на вас ще ви бъде до толкова интересно, доколкото би им било на мен да гледам нещо такова. И заради това все още не съм го направила. Но в момента го правя и да. Ще ви разкажа за моята първа година в университета. Когато вече оставаха 2 седмици до заминаването ми за София, аз просто бях в някаква много голяма депресия. Изобщо не исках да заминавам. Аз съм от хората, които когато дойде края на дадено нещо, започват да изпитват някаква носталгия, и тъй като ние предишния випуск 12 клас 2020 нямахме възможността да си живеем някакси последния ден в училище, да си кажем чао с учителите, да знаем, че това, например, днес ни е последния час по история. Просто нямаш тази емоция, не можахме да го изживеем и на мен беше много тъжно. И момента, в който вече се сблъскваш с реалността, наистина всичко това е приключило, вече не си ученик, трябва да ходиш да учиш в университет, и някакси малко повече започваш да го осъзнаваш, поне при мен се случи така, и ми беше много гадно. Просто преминаваш в друг етап от живота си, обаче всяко едно такова нещо е свързано, нали, с малко тъга, носталгия. Започват да ти липсват тези неща, които са преминали вече. И ми беше много гадно. Освен това, аз съм много привързана към моите родители. Страшно привързана. И ми беше много гадно, че заминавам. Беше ми страшно мъчно. Буквално първата седмица, когато отидох в София, нашите да идваха почти всеки ден, за да ме виждат. Просто и на тях им беше много тъжно. И на мен беше много гадно. И да. Заминах за София. Там стоях сравнително малко време. Защото, нали, започнахме да учим онлайн и така нататък. Но знаете, в началото всеки е малко объркан, постоянно блуждаеш на някъде, не знаеш какво ти се случва с живота, някакви хора от всякъде ти говорят, ще имаш изпит по това, по онова. Аз буквално си мислех, че първия изпит е някакъв, не знам, терор. Изобщо не знаех как се случват нещата, беше ме супер страх. И на всичкото отгоре имах изпит по един прекрасен предмет – физика. Значи, аз съм човека, който никога не е харесвал физики, математики, всякакви такива неща. И просто като слушах как ще имам изпит по физика, плачеше ми се. Пуснаха ни онлайн и съответно всеки, когато не учи присъствено, няма какво си говорим, е доста по-отпуснат. Просто си в твоя град, излизаш си, всички сме онлайн, готино ти е. Обаче аз продължавах да имам изпити и те буквално идваха. Учих си само по един предмет, той си ми харесваше. Не знам дали на вас би ви говорил нещо, аз харесвах цитология. Значи, първия семестър имах 3 изпита. Цитология, химия и физика. За химията не се притеснявах, защото, както знаете, в медицинските университети се влиза с изпит по химия и биология, съответно. Да, нали, курса по химия беше надграждане на материала от кандидат-студентските изпити, но все пак имах някакви знания от кандидат-студентските и заради това толкова не му се плашех на този изпит. Освен това, той беше под формата на тест с отворени задачи, такива задачи да разпишеш нещо, нали, не е било да трябва да учиш теми и така нататък. Аз като цяло разчитах на знанията ми от кандидат-студентските изпити. Другия предмет беше цитологията. Значи него си го обичах страшно много. Това е, поне по мои виждания, е нещо като биология с надграждане. То е от 3 части. Има цитология, хистология и ембриология. Него си го учех, нали, горе-долу. Но буквално учех само и единствено по това.
По физика изобщо не исках да пипна, изобщо не ми се учеше. Просто ме беше толкова страх от мисълта, че трябва да го уча това нещо, защото имаше и всякакви формули разни. Аз съм много зле с запомняне на формули, много, много зле. И така. Обаче дойде един прекрасен ден, в който трябваше да седна вече да уча по физика, защото наистина изпита идваше. В моя университет ни върнаха 6 седмици преди сесията първата, за да си изкараме присъствените упражнения, защото ние реално карахме само лекции първия семестър онлайн, упражненията ги пропускахме. И аз вече тогава си казах, Зотина, просто трябва седнеш да учиш, човек, няма как. И седнах да уча, започнах да... Имахме записани лекции, започнах да ги гледам, започнах да си разписвам темички. Беше изключително потискащо тогава в София, защото нямаше никой друг. Сега може някой университет да е учил, нали аз да не знам, но беше много празно. Ако не се лъжа, заведенията не работеха от началото. Просто беше много потискащо, едно такова гадно, мрачно, много неприятно. И аз за същия този момент уча по физика, което го прави още по-неприятно. И както и да е, обаче виждах, че с тази физика ще си имам проблеми, защото нещата... То е медицинска физика, реално, не е чиста физика от онази най-гадната физика, но пак е физика и има страшно много формули, има такива по-математически неща, не знам как да го обясня, но мен наистина ми беше доста кофти с тази физика. И когато вече започнах да уча, страшно много се паникьосах, просто положението беше извън всякакъв контрол, плачех, че не мога да го науча, буквално бях в, не знам, то дори не е депресия, побърках родителите ми и в крайна сметка изпита дойде, взех го, между другото с шестица, явно доста си получих тогава, въпреки в последния момент. И да, взех си всичките изпити от първия семестър. Вече след това, след като минат първите няколко изпита, малко се ушлайфа човек и започва да, нали, има някакъв тренинг, знае как преминава един изпит, знае, че не е чак толкова страшно. Вече започваш да създаваш някаква система на учене, преценяваш по-утрано нещата, не ги оставиш за последния момент, не подценяваш толкова много някои неща, както аз подцених първия семестър. И вече за втория семестър, малко по-утрано, седнах, започнах да си уча. Тогава имах изпити по латински, биология и биофизика. Всъщност най-ми беше труден изпита по биология, защото бяха много теми. Не искам да ви лъжа, мисля, че бяха 100 или малко над 100, нещо такова. Сега не мисля, че е чак от толкова голямо значение, но определено с биологията имах проблем. Просто започнах да я уча малко по-утрано, за да може, нали, да се справя. Биофизика. Биофизиката ми беше приятна, научих си я. И латинския също. Всъщност ние целият втори семестър го изкарахме онлайн, ако нещо не се бъркам. Но да, изкарахме го онлайн и отидохме за изпитите. Тогава беше малко кофти, защото абсолютно всички вече бяха минали своите изпити и само аз учех вкъщи, всички излизат, вече е лято, всички мислят за море, всички мислят за някакви купони, дискотеки, какво ли не, и аз стоя в нас и уча. И ми беше малко тъпо, защото буквално бях една от последните, които все още не са си минали изпитите. Чака, нали, още да започне сесията. Някои хора още преди това си бяха взели и минали всичко. И беше малко неприятно, защото сесията определено ни беше доста късно. Но от друга страна беше доста по-добре, защото имахме повече време да получим. И това беше моята първа година. Така доста общо разказано, защото могат да се разкажат още много неща, разбира се, ако тръгна да навлизам в подробности. Не знам дали клипове като този биха ви били интересни, но бих могла да правя много такива за медицината, за това, което уча, за предметите, които изучавам, за начина, по който ги изучавам. Мисля, че горе-долу съм си създала някаква система на учене, някакви навици, мога да дам някакви съвети за това как да се подготвяте, дори не за кандидатстване медицина, не за
като цяло тези специалности, за абсолютно всякакви специалности, за абсолютно всякакви предмети, дори в училище. Мисля, че мога да дам някакви съвети, защото не знам, доста неща изучих тази година и имам вече някаква представа как се учи по-ефективно, поне за мен е ефективно, нали? Не знам дали за всички. И така би ми било приятно, ако искате да виждате такива видеа и ще съм ви много благодарна, ако ми напишете в коментарите, че са ви интересни или че не са ви интересни, за да знам какво да правя. Благодаря ви, чао!